Здравейте! Аз съм Плами. Аз съм Али. Добре дошли в нашия канал. Много ви благодарим за нашите 400 абоната. Много се извинявам, че ми виждате така с тенска на Кока-Кола и с кой просто. Много искахме да снимаме клип, защото от много отдавна сме качвали клип и затова се извиняваме. Днешният клип ще е децата преди и децата сега. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Стига, дай се очи. Я дай да се пусне някоя песничка. That's it, Brian? Я дай да се пусне някаква песничка. Сагай се пускайте и се успокой! Здрасти, Манче! Наша топката не спади в тази твоята любимата. Какво? Тя ми били да обратно ли? Сега е пазен. That's it, Brian? Здравей, Сандро. Какво? Намерил си нова точка за Wi-Fi. Там ли? Отивам. Не мога! Не стигам нищо! Добър ден, може ли да се снимеш тази книга? Ама разбира се, бе, Сашко, милата ми само момченце, как си днес? Подпишеш. Е това тук формулярче. Виж, направила съм го изгледа, че ми харесва. That's it, Brian? О, бабе, има някакъв супер компютър. Ама, кака, бабеното! Има ми тук само таблета свободен. Тенкс, бе, бабе. Обинам, да писат машинче. Да, бе, мамо, пиша, виж. That's it, Brian? Обинам, да писат машинче. Да, мамо, пиша, виж. Тук на таблета имахме домашно. Али, снимка! That's it, Brian? Али, снимка! That's it, Brian? Не можеш да ми фанеш. That's it, Brian? Как можеш да имаш толкова смелен телефон? Ами, That's it, Brian? Пайташ тук, бе! Стига, бе, сега съм дали на айфонче. да, обаче те вече бяха свършили. И да, ако ви хареса този клип, можете едно Пръщи нагоре! Не забравяйте да се абонирате за канала ни долу и да ни коментирате. И ще се видим в следващия ни клип. Чао, чао! Муа! Довиждане! До скоро!